се вести кафе до спирката ми, сега трябва да има от такова место, знаеш. Добре, Нищо е за филмата. ще седнем на пас, мен ще ми е смешно се правя. На мене ще ми е смешно. Това е джамби. Вземи говори. Нали викаш, че е студено, бе, затова трябва да седем. Няма какво да се сладете, някакво треха. Фалсниците имаш. Нещо тук. Тя да рече. Айде, вредник пише, няма да дигне. Тя ще има ало? Да бе, знаеш как искам да го чуя, бе. Някой друг има ли да не е блокирал номера? Много за нея. Абе? Еми, това са двата главни са, знаеш. Други като тях чак няма чак толкова. Ало, радвам се да те чуя, какво става? Не знам, ти кажи. Къде си, какви ги вършиш, бе, Насе? Домашняни, бе? Преди колко често се чувахме, помниш? Да. Да, ни домашняни, бе, какво правиш? Нищо, бачкам. Ама къде? Пак си Спартак, където последно се видяхме. Да. Еми дай нещо да изкочим, бе. Слушай само ти кажа. Защото вече ние сме и по-големи и такова. Искаш някой път да изкочим да пушим с колата, примерно. Нищо няма да правим. Кой знае какво. Защото верно тогава нямаше смисъл, бе. Нямаше смисъл. По-големи сме, сега нямаше смисъл така чак толкова прекаляваме с майтапите, ама може да изпушим нещо така като големи хора, брат. Ти ме знаеш от джима 5 години, брате. Добре. Винаги сме си били тарикати. Окей, чуваме се. Да. Имаш ми думата, брат, че си излизаме по-приятелски. Добре. Окей, чуваме се. Окей, нас ево, брат, айде, чуваме се. Айде, ево. Що не му каза Наско, Наско, кога ще дърпам ушите и такива? Нека е така, бе, Наско май ще скочи с нас, бе. То толкова тъп. Ако изкочи нас, какво ще направим? Ще го биеме ли? Еми, ще прецениме. А то колко е глупо за нас, мога направо ще му го причукаме между всичко ще го Какво толкова И няма се тук направим това. А какво ще правим? Средник миш, бе, я кажете. някой по-силен от тебе и Не бе, спрял е. Не бе, това спрял е много близко. Иначе он стои и гледа такъв тегъв, аз го гледам тегъв, той си Аре, пише. добре, какво ще правим? Какво ще правим?